идеята е да изкараме младите хора малко навън, не да забиват пред компютрите си. Все пак доста често вече стоим постоянно само на тях и никакво движение, нищо не се случва, а пък и са малко по-нестандартни нещата, които ще видите. Мислям, че е много приятен начин да хванем тая възрастова група от малки деца да се занимават с някакви занимания на открито и просто да бъдат по-активни. Да предпочитат открити пространства пред компютъра. Това е най-главната идея. Камък. Мисля, че всяка събота неделя трябва да се организират подобни неща. Трудно ли се прави това? Трудно ли се организира? Не, стига да има желание. Ние успяхме да го организираме за около седмица. С подръчни материали, с лични средства. Така че е лесно. Разпространените проблеми, които се обсъждат постоянно в телевизиите, за отлъстяването и агресията. Как няма да има такива неща? Колко децата се занимаваха с нещо, което ги кефи, нямаше да има въобще такива работи. Щяха да се забавляват просто и да са всички такива неща да изчезнат. И така. Много е приятно, особено сред природата. И се радвам, че има хора, които искат да се забавляват и да идват тук. Разбира се, че е новост за нас. И ми харесва, че това, че е сред природата, че се опитваме да ходим на мъже, но сега не сме го опитвали. Това е. Не мога да кажа нищо друго.